Така, дами и господа, днес продължаваме. Не продължаваме, за жалост. Много жалко, че не продължаваме и няма да продължим. Закриваме този канал. Винаги де, но го закриваме за дълъг, може да е един месец период от време, защото от утре ни свършва ваканцията. Почваме мръсното училище. Боже мой, не ми се мисли просто. Трябва да се подготвям, ще имаме много тестове, матури, глупости. После пък ще ходя на почивка. Там вече, когато ходим на почивка, тогава ще открием канал отново. Просто ще имам да пишем много домашни. Също така, да, както казах, ще открием канала на през почивката и там ще снимам някакъв клип, въпреки че няма да се нося там лаптопа. Ще снимам на Clash of Clans. И така. Пък и сега, като не сме в почивка, нямам много свободно време. Да, ще игра на компютъра, ама не е нужно всеки ден, като игра на компютъра, да е на запис. Просто не съм длъжен, а пък и ми е по-трудно. Мисля да си купувам селфи стик, въпреки че не ми трябва. Стария се го изхвърлих. Как се? Няма ми трябва. И отида на буклука. Сега вече ми трябва. Това, да ви кажа, ще има празничен видеоклип след няколко месеца, защото ще сме 1 година в YouTube. 1 година. Знам, че Вената вчера навърши 1 година в YouTube и имам 24 000 или 23 000 абоната, не видях. Аз ще имам най-много 10, но пак добре. Все пак за мене си е много добре. Много и то. Единственото, което мога да кажа, абонирайте се, дизлайкните, защото ако не ви харесва, че ще спираме. Лайкните, ако ви харесва, че ще спираме. Не знам, може би ще ходим на почивка някъде март, в началото. Не, или пък в края на февруари. Няма да е един месец, по-малко ще е закрит канала. Да, не съм дължен да снимам всеки ден, като се пребера, като игра на компютър, като се напиша домашните да снимам. Първо ми е много трудно. Второ, по-хубаво ми е да си играя без да ми е трудно, с Наско. Трето, не съм длъжен. Четвърто, целите им поне 60 клипа и съм си ги запазил да си ги гледам. Някой ден да си ги гледам и няма да имам много памет, така че когато въобще ще открием канала, ще снимаме там епизод, ще открием пак канала, ще снимаме 1-2 епизода на Clash of Clans, после ще снимаме празничния епизод и от празничния епизод нататък ще гледам да снимам малко по-малко, да не се изхъби чак паметта, защото знаете, честите прекъсвания на другите видеа. Да, това е, защото ми свършва паметта. Трябва да си колкото се може повече снимки. Какво друго мога да кажа? Вие сте страхотни, все пак имам вече 7 абоната. Браво! Така че колкото се може по-малко клипове, ще снимам колкото се може по-малко снимки. Пък и аз се ги трия всичките, така че и да снимам, аз ще се ги трия. Даже вече ще почнем да трия и от първите клипове. Например, снимам един епизод, дето ще е 15 минути. Тъпо. Няма място. После да снимам още един. Трия си първите 5 клипа. После снимам още един 15 минути, после прия другите 5. И така ще караме. Сега
Искам да ми казвате челенджи за откриването на канала. Какви челенджи направиш? Направя там 4-5 челенджа. Чакайте. Добре. 4-5 челенджа. Може и някой път да направя вече и giveaway. Не се стискам. И така. Това от мен. Аз бях Геша. А вие бяхте моите абонати.